И господа, аз днес ще игра на една игра. Аз съм я играл, да, знам, играл съм, не съжалявам хора, но много яка е играта. Тук свързваш какво да бъде. Аз съм най-добрия буквално. Най-добрия на тази игра. Вижте, оцелих. Колко стрели имам? Пион. О, wait, what? Оцелил го. Не. Значи... Успя. Аз успя. Бебе. Това е много красиво бебе. Чакай, аз съм имал Фреди. What the... Моля. Оцелих го. Мога ли само да направя така? Ако го оцеля, това аз съм някакво про на тази игра. Хора, ако това го оцеля... Чакай, няма никой. Има някакъв лъки блок. Хоп. Хоп. Вау! Какой ты беби? Какой ты беби? Какой ты беби? Oh yeah, baby! Oh yeah! Да. Добре, харесвам никакъв шанс. Give me a bone. What the fuck? Enjoy yourself. Не. Skip. Бим. 69. Опа. Хора, съжалявам. Имам 69 деца, просто... Roblox is giving away 1 million Robux. Yep. Тук искам да сни... Не! Какво натиснах? Извинете. Не! Не искам влязо в креслото. Какво е това? Това куче момиче ли беше? Чакай, я дай на ново отново. Какво е това куче, бе? Мога и прасенце, мога и си... Каквото си искам. Така, значи... Може ли... Прасенцето да умре? Куче, овца, какво правят? Бе... Това беше най-грозното нещо, което съм виждал на света. Моля. Добре, хора, казвам ви, че някой ден ще играем на тази игра. Знам, че не искате. Чакай, тази игра също ще я играем някой ден. Честно ви казвам, много е яка. И хора, аре, чао, тук ще спре това клипче. Довиждане. Бум.